TV най-якото студио. Яша, яша! Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи. Ние, Калоян и Дора, имаме честта и удоволствието да ви поканим на годежа на нашите прекрасни деца Мишо и Зоя. Тържеството ни ще се състои на 14 юли 2024 година, град Димитровград, заповядайте от 17.30 пред домът ни, а за вашето добро настроение ще се погрижи диджей Моци. Ще запечатам в студио Данчев ТВ. Ние ви очакваме. Студио Данчев ТВ! Най-якото студио! Яша, яша!